път какво може моето тяло. Не, какво може моето тяло. Не, моето тяло. Така. Това се нарича петленце. Това не знам как се нарича. Това се нарича супермобилност. Хипермобилност на лакътя. Така. Мога да се оближа и лакътя. Така. Мога. Така. Мога. Ето това. За да докосвам така с ръката. Също така. Изглежда мога и да скача и двата крака на главата. Няма да го доместим, само ще покажа една снимка. Вижда ли се? Вижда се дано, ала-бала. Ами... май това може моето тяло. Довиждане.